Сейчас будет хорошо. Значит, вы какой номер были? 12. 12. Ну все, нормально. Значит, 10 минут заранее приходит. Два нечто, тот блок был еще. Да, да. На сутки, да. Може и последен, може да те приверя скоро ли, може ти ме ще взема аз и... Обаче не ти съм аз. Кой ми взема снимката? Примерно да бях снимката. Майстор на спорта Бончо Дунев, заслужили майстор на спорта Дослав Петков. Майстор на... Какво ли има ли да настане или как? Правилник е така, няма да има. Един човек, определете се да се вземат табелките. Настъпи
пролета, тази красива българска пролет е предвестник за откриване на активния спортен сезон по автомобилизъм. Традиция стана. Началото да се поставя от откритото международно рали Динамо Сливен. Всички с нетърпение очакваме първия старт, за да изживеем трепетни спортни мигове. Сливенската публика обича и подкрепя автомобилния спорт. Тя допринесе много за неговото създаване и развитие. С гордост трябва да претендираме, че нашия град, планините ни, се оформят като център за автомобилна спортна дейност. И с асистенти майстор на спорта Павел Жеков, шампион в високопланинското рали за 87-та година, и Славей Кочухаров, шампион на писта за 87-та година. Бойко, той вика девойко. Се провежда съгласно специални правилник. Шампионатите с приложен характер, за капка бензин и първенството за жени, мама, татко и ние и за инвалиди се провеждат физическо производство, отговарящи на изискванията на приложение буква Ж. Представители на Централния автомобилен клуб на МВР София. Стоян Колев е шампион на рали Динамо за 1000. Сега е Сергей, директор на зона Динамо, поздравява екипажа на първия автомобил и пожелава. Стоян Колев, който Игнатов, заучил 80 клаша. От Шумен с вас 21.05. Thank you.
ръка постави. Не, не, другата, другата. Да. Я от кога ще ви изводите? Чакай, моя, с него.